Здравейте на всички, аз съм Килата. Искам да ви кажа за големия концерт, който е на 29-ти в Клуб Спейсър в София на Jeremiah, Put It Down on Me. И така, аз съм тук, за да дам 5 билета на хора от цяла България, 5 входа, 5 билета за самия концерт. Единственото от вас, което се иска, е на моята фейсбук страница Явор Янакиев или на самото събитие с Jeremiah във Facebook Spacer Club Jeremiah, ще го намерите, да ми сложите една ваша снимка на един вид аз и Jeremiah трябва да е темата, т.е. трябва или да се пейте на Jeremiah, или до Jeremiah, или да пейте като Jeremiah, или да танцувате като Jeremiah, направете нещо свързано с Jeremiah, направете снимка на това нещо, изпратете ми, аз ще избера 5 от вас в неделя, за да може да ги избереме. Ще ги обявим във Фейсбук Явор Янакиев, знаете, нали, моя Фейсбук. И се надявам да забавлявате. Искам хора от цялата страна, Варна, включете се яко. Благоевград също, Пловдив, Стара Загора, откъдето има, който има. Аз съм Килата Мейби, чакам в среда на 29-ти в Клуб Спейсър с Jeremiah, baby. Put it down on me.